Здравейте хора, аз съм Тъжкетиви и днес реших малко да поиграем Skywars в един сървър. Да, и нека да започваме. Да, мисля, че тук малко лаги и не малко, а имам преди много. Но с това само мисля, че тук наспална. Така ще играме Skywars, както казах, така че да започваме. Сървърът се казва... Какво? Някой е с моя скин? Да. Някой е с моя скин. Мисля, че това е просто бък, а никой не е с моя скин. Просто понеже аз съм с този скин и някой се бъгва. Така стана и вчера. Но не съм сигурен, може да си е избрал моя скин. Така. Започваме Skywars, мисля, че съм си намалил звука. Да, ето, увеличи го. Казайте още на какви игри смисъл в сървъри да играя, защото има много като Bed Wars, Survival Games, такива работи и все пак пишете в коментарите. Така, тези искам бутуши, не онези. Така, дано в горния чест да има нещо по-полезно. И да оцелем. Колко се може повече време. Отдавна не съм играл Skywars. Така че ви предупреждавам, пригответе се за скука. Да, скука, аз съм много скучен. Много скучни клипове снимам. Просто не мога да правя по-забавни. Ето, видяхте. Убиваме веднага. И без дори да видя откъде идва. Но спокойно, няма се откаже толкова лесно. Ще продължавам да игра, докато поне една битка не спечеля. Ето като пак с моя скин, той същия човек, също мое името. Как така тук може да копае? Уоу. Добре, веднага ме телепортна на островчето да побързам този път, защото да не стане като миналия път. Така. Още един само стак, хайде. Добре. Сега видим кой ще дойде при мене. Този път имам много по-гадни неща, много ме яд, ще се провалих миналия път. Къде е дупката, бе? Трябваше да имам една дупка. Вътре да има нещо като база, с чест. О, ето я. Бързо. Няма време за губене. Защото някой мисля, че идва. Какво се бъгва? Айде скачай. Така. Тази отваря много гадна, няма ли да се разкара? Само ми пречи. О, не, безкрайна е. Няма да се разкара. Ей! Ех, провалих си снежните топки. О, не, това не ми харесва. Нямам братва. Нямам нищо. Нямам вече снежни топки. То много гадно ме излага. Като ме накара да си ги схъбя. При това има меч. Ето го. Ще ме нападне всеки момент. Сега му направих, мисля, че собствен мост. И го улесних. Много съм тъп. О, той го троши. Место да мине по него. Така, това е още по-скучно. Не ми се седи тук. Трябва да отида някъде. Да, и мисля, че това някъде ще бъде в ада. Като ме убият. Няма как да избягам. Ще ме убие. И това ще е краят ми. Та ще ме свали. Хайде бе! Идва. Да, идва.
Горе съм. Няма как да успея да отида на онзи остров. Ей, не! Не знам откъде го измислих това. Не знам откъде измислих, че може да се стигне там. Просто съм много, много, много тъп. Извинете, че гледате толкова гадно нещо, но просто не знам. Не знам откъде измислям тези тъпи неща. Това си е само в моя мозък. И аз не знам как стават. Попитайте мозъкът ми. Така. Пак ли е на този смотан мап? Дано имам лък. Дано имам лък в мазето. Добре, че имам меч поне. Тази тъпа отвара. Каква е тъпа? Няма лък. Лошо. Така. И за какво са ми дали тези стрели, като няма лък? Някой вече има лък обаче. Защото чувам как се стреля. Не знам откъде е, или нито пък може да се види от тази тъпа отвара. Ето, стреляме. Къде ме стреляш, бе? Какво става? Тези се бият. Сега ми е шанса да отида там, само че не може. Понеже има някакъв стрелец. Гледаш ли към мен? Не гледаш. Така. Кой стреля, бе, по дяволите? Така, ха-ха. Взех си малко броня, която не ми трябва. Ето този е слъка. Или по-скоро ето тази, която за малко да умре. Много за малко беше и щеше да я погубя. Така, обаче сега започна мен. Ме цели. Този е заклещен там, няма как да мръдне. Освен ако някой от другите острови не ни спаси, защото това ще стане. Да. Много е гадна тая. Така, тук няма как да ме пипне. Това е. Нямам вече снежни топки. От 9 трябваше да ги избутам малко по-назад и щеше да се отърва от нея, но не стана така. Така. Брат ми. Трябва да видим кога се е разсеяла, защото сега през листото виждам как точно срещу мен е насочила лъка. Е сега пак. О, какво? Как? Не знам. Трябва да имам покрив. Оха. Сега ме оцели, де. Айде оцели ме, де. Няма да ме оцелиш сега, нали? О, слязо си долу. Какво? Чакайте малко. Он е елиминирала, този сега ще ме погне мен. Да. Ето я идва. Идва. Къде отиде? Да не би да падна. Дано си паднала, дано си паднала, дано, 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 дано. Така, защото не ти виждам, ник не има никъде. Или си със мод, или си паднала. Добре, надявам се да умряла. Не, няма я, няма я, дано поне там да отида на някое място, което да има лък. Не мисля, че ще мога да стигна там безопасно. Кано ще се опитам. Хайде, хайде, никой, моля ви да не ме стреля, както направиха с някакъв плеер току-що. Така, стигнах, кой е тук? Кой е? Въоръжен съм с най-тъпият меч в Майнкрафт.
И не се боя да го използвам. Така, къде има честове? Има някакъв мост, който е измамлив мост, има дубки в него. Така, да не намеря лък преди да умра. Оп! Ето, лъка дойде при нас. Само че във формата на стрели. Това не ни трябва. Не, не такъв лък. Не исках. Идва към нас. Пригответе се, хора. Ще се мре. Ще се мре, да. Идва ето го. Какво? Не, не, не може това. Това не може да е вярно. Удари го много повече пъти. Той ме удари само един път и не знам как ме уби. Дали е било лак, дали е бил с хак или не знам. Или просто съм си загубен як. Но това стана от теб. От теб ме. И... Да. Гръмна ми главата. Да си играем още на няколко игри, няма как. Така, не ви казах в началото на клипа, защото... да, вие вече сте го видели от заглавието. Вместо само да играем Skywars, ще играем и Build Battle. Само още една игра изиграем Skywars. И започваме Build Battle. Също две игри. Така, искам да ви предупредя преди да видите как строя. Моля ви, сложете ръцете си на очите и ще ви кажа кой е победил. Да. Ако не искате да ослепете от гадост, понеже не мога да строя въобще. Така, има тъпоти отново. Не искам тъпоти, аз не съм тъп. За какво са ми тъпоти? Така. Хайде, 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 слизи, слизи, слизи. Нямам време, нямам време. Къде има чест? Къде има? Никъде няма. О, не, ужасно. Ужасно. Не намирам никъде честа и нямам време и да го търся. Нямам блокчета, ами трябват нещо голад ми се претовари. Как този там умря? Как тази... А, не е умряла. Какво не стана? Не! Да, забрави да погледна на другата страна. И така, да започваме Build Battle-а. Както разбрахте вече, че съм зле на Skywars. Зле съм, да. И то много. Сега ще видите колко съм по-зле на Build Battle. Не знам въобще на кое съм добре. Не знам. Така, да започваме Build Battle-а. Но първо трябва да отидем в Return to Hub. Тук, хайде. Така. Започва лагането и бъгването. Виждаме небето, но нас не трябва да виждаме ето този. Така, Build Battle, Tap to Play. Така, тук сме в лобито. Тук трябва да изчакаме. Да съберем достатъчно играчи и почваме Build Battle. Дано да строим... Дано да строим нещо много малко и много лесно, защото иначе ще стане гадно. Падало ли ви се да строите... къща. Това нещо е много смисъл. Всеки може да построи къща на Майнкрафт. Когато се сетите Майнкрафт и строене веднага, като ви кажа думичката строене в Майнкрафт, вие веднага се сещате да построите къща. Не е ли така? Смисъл, няма се сетите да построите принцеса, както тук изписва, и да построите елха или нещо такова. Вие веднага се сетите да настроите къща. И затова е тъпо да дават на Build Battle да строим къща, но пък е много лесно като го дадат, защото всички знаят какво трябва да строят и всички го строят, естествено. Така, да започваме ли? Айде вече колко ще чакаме. Мисля, че никой сега не му си играе Build Battle. Така. How Build Battle. Така, извинете за гласът ми. Хайде, хайде, не мога да чакам вече. Кога ще започне? Седемтима сме.
А, ето, 16 ли трябва да сме? О, ето, не 8 трябва да сме. Така започваме. Влязох още двама. И сега 3, 2, 1. Хайде, видим какво ще строим. Какво? Какво? Супергерой! Не! Стига де! Какво пише тук? И какво ще стане? Много интересно. Направо. Така. О, ето какво е станало. Пода се сменил. Така. Целият е в дървото, което поставих сега. Но какъв ли супергерой сега ще правим? Нямам си никаква представа. Някакъв нов супергерой. Ще измислим някакво чучело. Да, нов. Някакъв много тъп. Който няма да е триизмерен. Да, много ще е просто някакъв смутаняк. Така. Оправим чучеловските крака. Няма нищо да стане от това. От тъп супергерой. Направим някакъв разкрачен пикло. Където прилича, че се напишка в гащите. Не, не, това няма го има. Това изглежда още по-гадно. Ох, как лаги! Ох, стъп сървър. Така, е, така е по-добре. Въобще си нямам представа какво правя в момента. Никога не правя това, което ми е изписало. Сега, понеже снимам и се опитвам да направя нещо. Но пък не използвам мозъкът си. В момента искам да си призная, че не използвам мозъка си. Използвам само пръстите да слагам разни блокчета. Така. Ще започна прилича на краката на дядо Коледа. Да, на дядо Коледа прилича. И на... Ще бъде капитан Джудже. Така ще, така ще бъде наш супергерой. Помощникът на супергероя дядо Коледа. Той не е супергерой. Я не знам откъде ги измислям тези неща. Трябва да направим някакъв супергерой. Това ще е капитан Джудже. Който ще е един от помощниците на дядо Коледа. Който тайно излиза, за да... Вместо да прави подаръци, да се бие с лошите. Да. Това е конкуренцията на Батман. Много тъпо. Супергерой ще строиме. Краката му ще са много малки, а дялото ще е много огромно. Точно като дядо Коледа. А, да, само че няма да има коледна шапка, защото няма как да направя. Така, направим това. Това е моето тялото. Нали, все пак е джудже, трябва да е много нисък. Е така. Как лагва, направо нямам думи. Така. Не, не може да е толкова нисък. Не си го представям. Не си представям дори аз какво чучело ще излезе, ако е пък чак толкова нисък. Стига, стига, лагва, стига. Така, още. Още, още, още. Трябва да го направим бързо, защото... Времето колко е? О, не! Много малко. Така, стига толкова тялото, че му стана пък като чувал. Какво очаквах? Не знам. И аз. Така, тук ще трябва да направим... Врата. Врата. Ето го. Това е. Ох, как... О,
лаква, лаква. Няма да има ръце, те ще са изядени. Шегувам се. Просто наистина няма има ръце. Прилича на маншон това. Или смисъл на... Не знам как се казва, но някъде си мушка цялото тяло в някакъв чувал. Да, чувал. Няма как да му направя лицето, нямам представа как да стане това. Ето така. Не знам какво е това. Някаква уста. На някаква глава. Много по-малка от тялото. Така остават много малко секунди, поне да завършим нашето чучело. Така. Бързо, бързо. Очите ще са му бързо. Какви? Какви? А, гадни. Така е. Плачещия Телф. Така ще му е името. Само, че няма време да го напишем на табела. Така, че... Сложим на табела, така за украса. Това изглежда верно, че... Като плачещия Телф. Не, като плачещия. Не плачещия. Извинете. Плачещия. Изглежда, че се едно... Хем плаче. Клипа ми се спря за малко на пауза, но нищо. Веднага го пуснах. Още не са показали плачещия и плашещия и двете неща, елф. Да, хем плаче, хем плаши. Тук е много тъпо нещо това. Просто сменил пода. Така мисля, че може да ще излезе най-готино. Като гледам, никой нищо не е направил. Плачещия, плашещия елф ще спечели. Да, ще спечели, ще спечели. А поне, само аз съм направил чучело. Но, това ще е по-готино, ако бях написал името му. Какво? Какво е това? Някакъв супергерой трябва да е, но не знам какъв е, защото само глава. Някакъв кръст. Не знам какъв е той. Сега да видим той супергерой. Какъв е? Никакъв, само... Така. Кой спечели? Кой спечели? Защо не видях кой спечели? Не си видях моето. Кой спечели? Не го ли пише в чата? Гласувах супер пуп. Добре. Не съм ли спечелил? Кой спечели? Исках да видя... Плачещия, плашещ клоун дали е спечелил. Но явно няма стане, защото... Да, това стана. Просто ме прехвърли тук, без да ми каже дали съм спечелил. И това беше разочароващия край. Все пак видяхте какво чучело настроих. Най-доброто чучело, което съм строял. И супергероят, който трябва да е злодей. Супер злодей вместо супергерой. Но това е. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако искате още мини игри в сервер, пишете в коментарите, харесайте клипа, ако не сте се абонирали, го направете и чао! Yeah.